Господин Илиев, как ще коментирате случая от снощи? Задържан е мъж с 5,11 промила алкохол в кръвта. Чистито на пресата. Чистито на всички, които се интересуват от това. Това е един от малкото случаи, които са казуистични като резултати, обаче на първо гледане, на първо четене, защото е установен чрез апарат поливи на полицията. Няма кръвна проба. Кръвната проба е тази, която решава. Какво предстои от тук нататък и какво може да излезе на кръвната? Очаквате ли нещо по-различно или? Да, има възможности. Има възможност кръвната проба да даде алкохол в по-ниски граници обаче. Значително по-ниски тогава. Теста не може да бъде обвиняван, че е фалшив. Има възможност кръвната проба да даде близки резултати също. Тук е въпрос на интерпретация. Когато излезе кръвната проба, тогава може да се интерпретира повече. Но факт е, че той бил в добро състояние сравнително. Различно от литературните данни, които показват, че над 4 на 1000 състоянието е много тежко, дори коматозно, а този човек си е бил при тези стойности съвсем в състояние различно от намереното. И тук може да излезе хипотеза с малка вероятност, апарат, който в момента е дефектирал. Да речем, апарат, който е манипулиран, да речем, или вероятно, с по-голяма вероятност, той да е приел алкохол много скоро преди тестването, при което алкохолът е още в устната кухина, горе, не е резорбиран и затова пробата е показала екстремни стойности. Факт обаче, че е ходил, че е говорил, че се е държал, че дори е така, не правил впечатление на чак толкова. Говори, че неговият биологичен отговор е различен. И последно ви питам, само да мине колата, а той ще паркира. Последно ви питам, какви случаи сте имали на хора с най-много алкохол в кръвта? 30 години токсикологична практика в специализирано токсикологично звено дава много богат опит зад гърба. Но няма как да не се сетя за един як българин, висок около 2 метра, тежък, голям, стабилен, който го доведоха с тежко остро алкохолно отравяне, хапи, плюе, рита, псува. Едва го метнахме на едно легло, успяхме да вземем кръв, 6,1 на 1000 излезе изследването. След един час стана и на крака си тръгна. Казуистика.